Лицензът за производство ще се отнема, ако се констатира, че мандра влага растителни мазнини в сиренето. Това съобщи в Горна Оряховица министърът на земеделието, храните и горите Румен Порожанов. Санкциите влизат в сила от втората половина на месец и юли. Тогава стартира действието на новата наредба за млечните продукти, информира Порожанов тези дни ще публикуваме в Държавен вестник на редбата за млечните продукти, с която забраняваме ползването на растителни мазнини в производството на сирена, така, че когато мандрите произвеждат кашкавал, бяло саламурено сирене, кисело мляко, трябва да го правят само и единствено от мляко, категоричен е земеделският министър. Производителите, които не искат да ползват само млечни продукти, попадат в различна група, допълни Министърът. По думите му, тези производители са в група имитиращи продукти и няма да се водят млечен производител. Даден е един месец на производствата да се адаптират. Порожанов обясни, че е имало искане този период да е 4 месеца, но той не сметнал за необходимо.